Туризмо 2008 в случая. Как да свалим волана? Трябва да свалим първо централната част, след това самия волан. Обикновено тук отстрани има едни дупки, където с някакъв ключ или отверка трябва да развием някой болт. От другата страна го има същия, но на този специално надикнахме хубаво през тази дупка, не видяхме абсолютно никаква глава на болт. Поразгледахме малко по-сериозно. Значи сваля се последния начин. Хващате тук ръбче има леко и леко се напъни. Така, надигаме нагоре. Така, когато надигнем тази страна, хващаме тук отстрани и пак така леко се напъни. Вадим централната част. Ето как е. Така, има 4 захвата, които влизат ето в тези гумени тампони. Така че полека с напъне нагоре, сравнително здраве пластмасата и вече самия волан, развивате гайката и вайте.